Добър вечер, вие сте с рубриката 7 въпроса, аз съм Валерия Касиян. Последните сблъсъци пред джамията Баня Баши в София индиректно извадиха на преден план темата за опасността от ислямски тероризъм на територията на България. Има ли такава и възможно ли е такъв пробив? Сега ще попитаме професор Владимир Чуков и експерта по антитероризъм Христо Смоленов. Добър вечер, господа. Добър вечер. За да не говорим голословно, предлагам първо да видим един кратък материал от село Лъжица, подготвен от Даниела Василева и оператора Георги Михайлов. Мохамед Камбер става популярен след акция на ДАНС в Гоцеделчевското село Лъжница. Младият имам е разследван за радикален ислям. Според него тези обвинения са абсурдни. Доказва ни го с дипломата си от Ислямския университет в Саудитска Арабия, чието учение изключва проповядване на радикален ислям. Какво означава радикален ислям? Откъде идва тази дума? По принцип при нас ислям е един, без значение от коя точка на света човек изпълнява. Религията е една, Коран е един. Ако свързват радикален ислям с бомби, атентати, тероризъм, ние сме далеч от тези работи. В началото на октомври миналата година ДАНС иззема както учебниците от университета, където е учил, така и книгите, с които проповядва ислям на местните. Книги на ислямска тематика. Това тълкуване на Корана, хадис, знания, теология, история, общо взето. Всичко свързано с религията. И аз не ме е ясно, защото когато дойдаха ДАНС, не допуснаха камерите да влезнат в дома ми. Аз иска да влезнат, нали, да видят хората, не само ДАНС, ами да видят цяла България, всички граждани на Република България, да видят какво притежаваме и какво имам в къщата. Семейството на Мохамед Камбер и до днес не може да забрави срама, преживян преди повече от година. Обърнаха къщата с главата надолу. Намериха 2 кашона, 2 чувала пълни играчки. В тези играчки не намерихме, поне една играчка не намериха във вид на самолета или на танк или на автомат. Ние децата и внуците не ги възпитаем още от деца на такива играчки. До този момент срещу Мохамед Камбер няма повдигнати обвинения. От прокуратурата заявиха, че досъдебното производство срещу него все още не е приключило. С какво впечатление останахте от този репортаж? Има ли радикален ислям у нас или не? Професор Чуков? Мисля си, че просто по-скоро трябва да обърнем внимание на момент. Кога на практика правихме подобни дискусии, защо ги правим сега? Аз ще взема същата позиция. На практика ние като българи, като българско общество, като българска държава, трябва много ясно да формулираме, да дадем нашата формула какво означава радикален ислям. Тоест трябва да видим какъв е обекта на изследване, обекта на определение и тогава ние да говорим за радикален ислям. Значи нека да насочим погледа си към европейската практика. В Великобритания преди няколко години много ясно формулираха в британския вариант какво означава радикален ислям. Дадаха 6 белега на радикален ислям. Тази формула беше, между другото, направена заедно с местната мюсюлманска общност, заедно с неправителствените организации, които така представляват тази общност в страната. И след като беше приета, на практика всички спазват тази формула. Очевидно е, че в България ние най-вероятно ще трябва да вървим по британския начин. Тоест трябва да има пълна гласност, трябва да има пълна прозрачност и естествено трябва експертите да говорят. Експертите са тия, които трябва да определят параметрите и характеристиките. На практика, преди избори, ние непрекъснато сещаме за нещо, което е много по-сериозно. Тоест, има ли такива белези, господин Смоленов? Аз бих казал, че важното в случая е да няма екстремизъм и да няма тероризъм. Тоест, идеологическите основания са различни, а всъщност тероризма, ако го определим така по-дълновидно, това ще бъде създаване и разпространяване на масов страх посредством терористични действия, екстремистски действия, мотивирани от далавера, независимо как се прикриват. Дали с психологически, верски, политически мотиви или даже чисто психологически. Големият проблем е, че ние живеем в едно много нестабилно от към социална гледна точка общество и време.
Времето е на световна криза. Винаги по време на криза се екстремират такива неща. Винаги по време на световна криза големите световни далавераджи търсят да направят някъде огнище на култова война, от която да почне както в Чечня, както в Западните Балкани. Ако излезем от политиката, има ли откъде да нахлуе такъв фундаментализъм? Според мен база за терористичен ислямизъм в България няма. Той може да бъде привнасен отвънка, може да има опити за провокации в една или в друга посока. И тук е отговорното отношение на ръководителите на съответните общности, както мюсюлманска, така и християнска, както политическата класа, така и в крайна сметка хората, които са призвани да бранят тази страна. Те не бива да се поддават на провокации, не бива да са съавтори на провокации. Тук е големия въпрос. Според вас няма. Професор Чуков, вие съгласен ли сте? Някои експерти говорят за пълзяща ислямизация. Прочетах днес Павел Чернев в едно интервю на Павел Чернев, който твърди, че радикалният ислям у нас идва от Западна Европа. Пак искам да спомена, ние като експерти трябва да разполагаме с категорични доказателства. Тоест, ние трябва да имаме съответните текстове, трябва да имаме съответните аргументи. Аз лично като експерт не съм се запознал с подобни неща. Сега ние имаме няколко случаи, които излезаха на повърхността. Имаме този случай, който вие дадахте в репортажа. Имахме, ако си спомняте, и случая в село Рибница, заедно с Ахмед Баша. Това беше малко преди изборите. Рибново. И сега, ония ден, историите пред джамията в София. Тоест, това са три различни казуса, които според мен ясно трябва да така ни насочат вниманието, че България, очевидно ние сме така уязвими в тази насока и просто държавата, между другото, случая с джамията много ясно подсказва, че ролята не е само на централната изпълнителна власт. Между другото, в Великобритания именно британското правителство беше това, което инициира подобен тип формулиране. Бившата министърка на вътрешните работи в правителството на Гордън Браун. Тук историята с джамията какво подсказва? Че кмета или местните власти имат изключително голяма отговорност и това е всъщност, което ние трябва да насочим нашия поглед, тъй като предстоят местни избори. Тоест, тези проблеми очевидно трябва да бъдат разрешени по някакъв начин в нашето общество. Какви са механизмите да бъдат засичани такива елементи? Профилактиката преди всичко. Бих казал, че когато как се провежда такава профилактика? Това е професионален въпрос, но общо взето той не е само за експерти и не е само за професионалисти. Профилактиката срещу тероризма е въпрос на култура, на социална политика, на отговорно отношение към проблемите на местното население, защото ние можем да говорим каквото си искаме, но начина, по който живеят тия чудесни, симпатични, мили хора в Родопите е наистина много близко до отчаянието. Ако ние оставим тези хора на произвола на съдбата, ако не се грижим за техния поминък, ако ги държим на страна от общото движение на нацията към някакво европейско интегриране, те естествено ще попаднат не по своя воля в полезрението и в силовото поле на външни въздействия. Тоест, отговорното отношение, профилактиката на тероризма, профилактиката на култовата война, която се насажда от много столетия, е човещината и, ако щете, доброто. Нека да